получихме 33 жалби и знаем, че в селото има още хора, които са и с деца, и с възрастни, с мъзата, оставите там, писали са глупости, знаете как се обичат, се оплакват. Пратете една докладна от нас, да ги информираме, че сме спрели тока. Кажете им, че ще го спреме и няма как да ни осъдат. Искам да им пратите за 13, за 15, за 18, за 20 обяснителна записка от нашето дружество. Да знаете, че по непредвидени причини тук в момента работим по въпроса. Който го измисли, викнете адвокат, дайте му хонорар, моля ви се, 10 бона хонорар му дайте, топ идея. Менеджментът каза, че наистина те жалбите са и за деца и за баби. Нали ви казах уведомете ги, щом сме ги уведомили, не се притеснявайте. Ама господине, ние визираме, че в жалбата пише, че на децата и на възрастните им е студено. Студено. Кой му е студено от тук? Те какво живеят там, ако им е студено, Ти лут ли си, какви глупости ми говориш? Тук всеки иска пари. Няма кой да ми прати жалба за без пари. Ако са пуснали жалба, искат някакви пари. Отидете, платете им там мониторите и това 200 лева им дайте и ще са доволни. Сигурни ли сте? Сигурен съм, не се притесняйте. Пускайте, защото сме ги информирали, няма как да ни съдат. Здравейте! Казвам се Георги Иванов и съм гражданин на Република България. Правя този клип изцяло с информативна цел относно това как можете, за тези, които се интересуват, да си пускате жалби и да си държите на правата пред електроразпределителни дружества, проблеми с водата или нещо друго, което е постоянно. Казвам постоянно, защото е нормално да има аварии, наистина случва се, но не е нормално да станат един проблем, който продължава дълго време и просто не се решава. И единственото нещо, което получавате в замяна е ще предадем информацията, ще кажем на екипите, ще дойдем, ще ви информираме като го правим и така нататък. Това е абсолютно непокизъм и трябва малко повече хора да се оправим с него. Какво общо има подвивката с това нещо? Нищо. Общо взето, доколкото знам, така е малко по-лесно да се задържи зрителя в началото на клипа. Сега, хубаво е да представя двете страни, преди да поясня проблема. От едната страна съм аз и няколко други човека, 33 жалби събрахме, общо, поне ние, в село Габра, община Елин, област София. От другата страна е ЕРМ Запад. ЕРМ Запад е собственост на Eastern European Electric Company BV в Холандия, които са собственост на Eastern European BV 2 или 3 и другите са на същото име, Eastern European Electric Company 3 или каквото беше, които са собственост на Еврохол в България. Как го знам? Те сами си го написали. Сега, цялото това нещо е съвсем нормално за голяма част от света. Една кратка пауза ще направя в клипа, тъй като така и така влагам време в него, ако ще говоря да си дрънкам. Първа точка, чувах се дали сега да го пускам, понеже отсреща получавам от време на време някаква комуникация от тия хора и не знам дали няма да има някакво допълнително развитие, както в момента има и ще добавя. И второ, мои приятели и съседи ми казват, какво се занимаваш с тия клипове, нямаш си работа. Или пък за един ток там, какво се оплакваш. И това са много такива борски черти, много интересно, аз не съм го видял в чужбина, дори човека да е засегнат, за него е проблем, че ти правиш нещо. И до някаква степен аз съм на същото нещо, трябва да си губя времето наистина, защото трябва да се занимавам да правя клипове, обаче като си зададох сам въпроса, сам осъзнах защо наистина го правя, именно в България какъвто и проблем да имаш, дори да е нещо и позитивно, всъщност ти се чувстваш все едно трябва да носиш една планина на раменете си. Винаги трябва нещо някой да пита. Винаги някакъв допълнителен проблем. Винаги трябва нещо да подписваш, да оправяш, да такова, ще отсреща и казват, ние сме ви уведомили, ние сме ви казали. Днеска на обяд ни звънат съседите и казват, от кметството са ни казали на обяд, че утре и други ден, видно днеска за утре на 13 и 14 няма да има ток. От 9 сутринта до 16 следобед. Даже като бяха тук ЕРМ Запад на място, ги питаха, тия стълбове ще ги слагате вие, предполагам, друга фирма видях, да не са ви подизпълнител. Да, подизпълнител са ни.
Викам, окей, добре, разбирам, да станат добре нещата. Казаха, да, ще се опитаме. Викам, добре. Да. Днеска беше минус 6. Нали, на минус 6 със сигурност ще има и други, аз поне в момента има вече доста така изнервени хора, защото е цял ден. Пак казвам, не е оправдание дали си взел генератор или не, дали имаш дърва или не. Нали, когато има такива активни проблеми, както съседите са казали години назад, просто слагаш една обща такава, не знам, едно портфолио община Елин Пелин да сложи и да напише, здравейте, в тия месеци да знаете, ако тук сте купили къща и искате да живеете, е хубаво да си купите генератори, дърва и да знаете. Не да имате непредвидени разходи и така нататък и стрес и пък да си с деца или бебета и да измръзват, общо взето. И трета, последна точка, понеже ще го пусна този клип мога само да си представя, понеже не съм чак толкова запознат как нещата биха минали в един съд, как легалният екип на, да кажем, това е история от Куба, не е от тук и не е по никакъв начин свързана с нашия клип и с фирмата, понеже е само някаква теория, нали, като такава забавна история си представям как там има същия проблем, сходни, нали, хора, сходни фирми, нали, и от легалния екип на тази кубинска фирма излиза някой такъв вътрешен ръководител, който се е консултирал с неговия човек и казва, гледайте са, получихме 33 жалби и знаем, че в селото, нали, има още хора, които са и с деца, и с възрастни, нали, измръзват, ама оставите там, писали са глупости, нали, знаете как се обичат, се оплакват. Пратете една докладна от нас, да ги информираме, че сме спрели тока. Чухте ли ме? Да ги информираме, че ще спрем тока. Не те да ни информират, че е спрял, ами кажете им, че ще го спреме и няма как да ни осъдат. Няма как. Искам да им пратите за 13, за 15, за 18, за 20 и в допълнение още нещо. Напишете на сайта и изпратете в кметството един лист и сложете на листа обяснителна записка от нашето дружество. Да знаете, че по непредвидени причини тук в момента работим по въпроса, инфраструктурата я стягаме, има някакви метеорологични условия, които не могат ние да реагираме. Има шанс да ви спират тока, има шанс да има токови удари и работим по въпроса. Пич, няма начин да ни осъдят. Няма начин. Искам, който го е измислил, викнете адвоката, дайте му хонорар, моля ви се, 10 бона хонорар му дайте, топ идея, много ми хареса. Ама господин, менеджмента каза, че наистина те жалбите са и за деца и за баби. Нали ви казах, уведомете ги, щом сме ги уведомили, не се притеснявайте. Ама господине, ние визираме, че нали в жалбата пише, че на децата и на възрастните им е студено. Студено. Кой му е студено от тук? Те какво живеят там, ако им е студено, Ти лут ли си, какви глупости ми говориш? Тук всеки иска пари. Няма кой да ми прати жалба за без пари. Ако са пуснали жалба, искат някакви пари. Отидете, платете им там мониторите и това 200 лева им дайте и ще са доволни. Сигурни ли сте? Сигурен съм, не се притесняйте. Пускайте, щом сме ги информирали, няма как да ни съдат. И така. Нещо подобно си представям, че в Куба може да се случи и за тук не мога да кажа дали е така положението, но сме получили, нали, информация, че ще спре тока, така че най-вероятно всичко е наред. Ние вече сме спокойни, нас студа не ни хваща и така, благодаря много, че ни информирахте. Може да пускате, нали, допълнителни такива аварийни сигнали, когато предвиждате да има вятър, нали, нещо да подухва, да ни спира, да ни удари токови удари, няма да ви пускаме жалби. Да. Ако това се случи, е възможно да не ви пускаме. Благодаря много, продължаваме с клипа. В допълнение, самия клип не е политически, нямам планове да ставам политик, нямам планове да ставам тук кмет и някакви такива и на общините някакъв човек, защото ме питаха. Явно като почнеш да питаш, искате ли да си държите на правата и явно имаш някаква задкулисна цел. Ще стигне и до този момент, където един господин ми каза, че съм искал да търся 110 000 лева от някъде. Ако ми каже откъде ще се равам да ги потърся, една елементарна поддръжка на инфраструктура е просто нещо, което изисквам, защото ще дам следния пример. Ние също сме под наем тук, защото си търсихме къща в област София, тъй като искам малко по-чист въздух и така нататък. Всичките плюсове на къщата, нали. Но много скъпи имоти имаше или много порутени имоти и реших, докато търсиме къща, всъщност да наемем тази, защото е на близки приятели, много хубави хора и имам доверие.
И това и направихме, нали. Нехме я и наистина се радвам даже, че нехме, защото имаше хора, които коментираха, ама ти тук си под наем, какво ти пука, нали, за съгражданите, що събираш това, ти си някакъв хитрец. Всъщност, нали, с всички тия проблеми с тока, които имахме, надявам се да се разрешат, някои други проблеми даже с водата имаше и така нататък. Ако аз тази къща я бях купил и евентуално, да кажем, тази година да достигна до някакъв казус, да кажем, тези проблеми не могат да се решат, аз ще се гръмна, наистина. Работя home office, със семейството ми гледаме просто да си действаме по наши неща и не пречим на никой, даже до някъде, както се вижда, съм кавички активист. Имаше едни кученца тук долу, спасихме, за да ги раздадем, да ги подариме. Някои хора си мислеха, че съм ги продал и така нататък. Явно, какво се опитвам да кажа, в България от една страна, нали, много често визираме проблемите на институциите, от друга, когато някой наш съгражданин или познат се опита нещо да направи по въпроса, и той се опитва да ни вътри. И това е много голям минус. Декември месец, от средата горе-долу нататък започнаха по-често да бият токови удари от някъде, тук трафопостите и така нататък и не знам откъде, и да спират тока. Все повече и повече. Случва се от време на време, както казах, с авариите, но вече от 24-ти, много интересно, нали, Коледа и бъдни вечер, нали, много силни токови удари, много дълго време няма ток, пуска се, спира се, нали, понякога за 4-5 пъти в един час, което е много зле. И техниката го доказа. Нов климатик изгърмя и един монитор, който също доста скъп, и той изгърмя, както и на някои други, нали, съседи тяхна техника. След всичките ми обаждания към ЕРМ Запад не се разрешиха кой знае колко нещата. Имам записани видеа комуникация с тях, имам записани видеа с техните екипи на място, какво и как правят и какви неща говорят. Търсим решение, въпросът е, че не е адекватно това решение. Грешно ли е решението? Техният работник каза, решението ни е грешно или нещо от този сорт, което само по себе си, нали, доказва всичко, което обяснявам. И наистина исках да се разбереме с думи като хора, даже с него си говорих на място по този начин. И вие си ядосите, и аз си ядосите. Аз затова гледам да не ти преча, докато си вършиш тук работата. Няма ли някаква система, по която вие просто пращате и има нашия началник постоянно. Ти не ги ли информираш или той просто здрасти, добре, това трябва да се обмени. Значи ние първото нещо, всички разговори, които са диспетчера, са записани. Ясно това, ясно. Отделно такива проблеми, като има, нашия началник веднага ги сигнализира на този отдел, който е проучване и инвестиции. Не знам дали сте запознати, жалбите по принципи, особено когато сте повече хора, са доста активни, защото когато мине определен период от време, ако проблема не е разрешен или поне не е подобрено състоянието на това, което се случва, всъщност вие можете да ги съдите тия хора, тези фирми. Нали? Искам да използвам тази част от видеото, за да предоставя малко по-точна и ясна информация относно някои точки за жалбите. Първо отивате на thecare.bg. Това е КЕВР, комисията, към която пускате жалбите. Сега тук има доста текст, опции и така нататък. Интересува ви просто ето този портал. Отивате на e-портала, след който пак имате доста текст и опции. Трябва да натиснете на подаване на жалба. От подаване на жалба нататък, ако не се лъжа, ви е нужен токен, дигитален подпис. Обаче и това не ви интересува в този момент. Не ви интересуват и указанията, те са, не знам, доста са обширни, не знам защо. Интересува ви само образеца за жалба. След като го изтеглите него, получавате ето това нещо, един празен лист. Първо на този празен лист, нали, винаги е хубаво отгоре името, адреса, ако е възможно и сте съгласни егенето си, примерно, както вие си прецените. Телефон, имейл и така нататък. Това е нещо, което аз не мога да препоръчам или да посъветвам. Те си написали какво им трябва. Чрез е за упълномощено лице, както казах, нотариална заверка, както адвокати са ми потвърдили, не е нужна за административни дейности. Един вид за изпращане на някакви документи, които са тип оплакване. Не е финансово разпореждане това цялото нещо. И тук отдолу слагате дружеството, един вид оператора, към който вие пускате това оплакване. Искания към комисията са оставили един ред, но то реално, нали, по пъти на логиката, просто тук може да напишете каквото си прецените. Приложени документи,
и така и така и така. Общо взето, нали, това е една особена причина според мен, поради която доста хора не пускат жалби, защото това като го видя и на мен честно казвам не ми се занимава, аз съм се занимавал. И тъй като съм се занимавал, нали, като дойда обратно тук, това е което аз поне си бях надраскал. Така, нали, тук данните с подпис, хубаво е на всяка страница по един подпис и накрая подпис и пак 3 имена и си го сканирате едно хубаво и така. Срещу, нали, дружеството, аз съм си поставил за всеки случай, нали, това е публична информация, не е някаква частна информация, нали, собствениците на дружеството, тъй като не знам кой реално контролира финансите, след като толкова време има проблеми. Много важно нещо, което трябва да подчертая, че аз чаках доста време преди въобще да пускам жалба. Нали. Тук визираме 24 до 31 сериозни проблеми, преди това също имаше проблеми, но не чак толкова чести. А пък съседите и хората, които също пуснаха жалби с мене, казаха, че всъщност това се случва всяка година. Такова нещо да се случва всяка година и то в зимния сезон. Пак казвам, нормално е да има някакви аварии, случва се, пада дърво, удар, някаква вихрушка и така нататък, но да се случва всяка година и да се случва толкова начесто, поне така те са ми казали, според мен даже и те много са чакали, за да пускат жалби. Тук съм описал, нали, проблемите. Чак на втори пуснахме, защото на първи всъщност беше стабилно, на 31 когато се видяхме с господина, който видяхте там на видеята, нали, общо взето нещо там направиха, не знам какво направиха и моменталически се пусна тока и цял първи нямаше проблеми. И от втори нататък пак, хоп, айде. Та втори, трети, четвърти, пети събирахме, нали, подписки. Тук аз съм поставил брой лица, според мен това е много важно. Тъй като когато се подпишеш на една жалба, то малко така изглежда все едно само един човек е засегнат. Сложил съм си брой лица и възраст на лицата, включително и децата, тъй като, нали, това, което визирах е основният проблем с живущите, а не че някой идва да ми плаща техника, въобще не ме интересува дали ще ми платят, нали, монитора или пък някакъв климатик или нещо. Основното нещо, което забелязах е, че в повечето къщи средно по 4 човека живеят и има почти винаги деца и по-възрастни, които, нали, са силно засегнати. Тук съм оставил все пак някакъв текст за техниката, свободен текст, никой не е драскал там нищо, доколкото видях, и основните искания, нали, приоритетно, моля ви се, нали, стабилизирайте си инфраструктурата, накратко това е написано, и второстепенно, който когато иска вече, нали, там да си гледа щетите, но пак казвам, мисля, че не само аз, но май почти всички не ги интересуваше нищо особено за техниката. Аз съм ги информирал хората, че съм си записал, включително, нали, ние сме на публично място, човека се е съгласил да го запиша, няма нещо, което да е извън рамките на закона, това са съвсем нормални неща. И в допълнение, разбира се, нали, тук съм ги информирал за лица или пък за някакви други комисии, които или аз съм се свързал, или те са свързани с нас и така нататък. Един вид малко повече, нали, информация за това самия проблем, как се възприема. Тук съм поставил повече информация, която използвах за да информирам и други хора. Сега ви информирам и вас, нали, как и кога се пуска до някаква степен жалбата. Пак казвам, това са просто някакви образни точки. Това е нещо, което всеки един, според мен, поне уважаващ себе си регулатор, трябва да го използва като как да го кажа, една полезна отговорност към обществото. Това е нещо, което те трябва да ни информират, нали, не ние да се информираме. Тук може да отидете към Дъкер, тук, нали, това е на Ерма Запад, нали, те си имат някакви там, винаги, пак казвам, над 10 пъти сигурно съм звънял на този телефон и то само в този месец, ако е било по-малко или повече, но много пъти е било. Нека така да го кажем, а пък генерално съм си звънял и преди. Аз винаги като видя проблеми гледам да ги информирам, не само тях, но и който и да е друг. Омбудсмана, комисия, нали, визирам, ако друго дружество е отговорно за някакъв проблем. Европейски комисии имате тук, Eurodirect. Честно казано, не съм се занимавал с всичките, да влизам в директна комуникация. Изпратил съм, мисля, че мога да покажа един момент. Изпратил съм имейли и това е последната точка, нали, така можете лесно да пуснете жалба към КЕВР, да изпратите имейл на контактите, които видяхте. Аз съм изпратил
както към КЕВР, така и към ЕРМ Запад, така и към омбудсмана, също така и към комисията, една от европейските комисии, една от нидерландските, тъй като нали, там са собствениците. Те са ме информирали накратко, виж човек, нали, нека КЕВР да си свършат работата, те са регулатора в България. Аз казах да, разбира се, нали, аз съм ви информирал за нещо, което ни афектира и това е нали, много важно, енергийна инфраструктура. Не съм бил длъжен да пращам информация за тази жалба към тях, но съм изпратил, за да им кажа, хей, нали, да знаете, това съм го пуснал, мен не ме интересува и по никакъв начин не считам за нужно да ви създавам проблеми. Ако можете днес го решите проблема, го решете. Това отишло при КЕВР в момента, най-вероятно те ще се свържат с вас и така. Та хората тръгнаха общо взето, нали, по пътя си, да минават през къщите ни моменталически с информация от тези жалби и да преглеждат техниката, което аз им казах, че според мен е безмислено в този момент, защото пак са, нали, номер едно приоритет, който съм написал е студа за децата и за по-възрастните. Все едно ние сме хора, ние сме маймуни тия по средата. Който е поискал, аз също са учители напрежение, понеже всъщност в повечето къщи, поне от това, което са ми казали хората, които се подписаха, има ниско напрежение. Просто стари кабели, нали? Окей, сменете. И вече има стълбове, които са разположени по пътя за смяна на електропроводите. От центъра, от началото на селото до центъра, до надолу, ние сме тук по-към края, до другата страна. Един вид. Не мога да кажа дали заслугата е за жалбите или не, по никакъв начин, защото те не са ме уведомили и затова аз лично мисля, че може би по-скоро кмета на общината или някой друг е звъннал, нали, едва ли само при нас е спирал, видява колко афектира това и малките бизнеси, защото тук има много логистични центрове, които най-вероятно са на генератори, като падне тока, но нали, не може постоянно да си на генератор, и е направил проблеми, най-вероятно е асистирал. Нашите жалби по-скоро ще, ако правят проблема, ще си отлетат някъде във вятъра, нали, и ще останат като едно оплакване, здравейте, нали, на нашите семейство, ние студено. Това е всичко. Много бих се радвал, когато нали, такъв проблем се случи, да има, и това ми е последната точка, малко повече задружие. Един вид, когато пускате, ако вие сте като мен някакъв такъв младичък, нали, да, по-млад от стандартните нали, жители на селото, така да кажем, човек, който иска да апгрейдне, да поправи някои неща, даже не мисля, че оправяне, нали, да имаш някакъв ток. Да имате предвид, че в България особено има нали, добър шанс някакви хора да се обърнат срещу вас. Имаше определен брой хора, когато минавах, нали, съседите им и някакви други хора поясняваха какъв си ти, нали, аз съм някакъв скамер или някакъв, не знам, те не ме познават, нали, аз съм тук от 7, 8, 9 месеца, нещо такова. Ще ни крадеш, ще ни таковаш, нали, за всеки от тия хора моменталически нито съм ги питал, нито нищо. Съм казал лек ден, разбирам, аз уважавам вашето право, нали, не сте длъжни да пускате жалба по никакъв начин, не е нужно нали, да излизате и ми го казвате. Но ако искате наистина да оправите нещо и имате недоволство от спирането на тока, защото едва ли нали, сте безсмъртни и издържате на всякакъв студ, да знаете, че както сега мога да ви дам празна жалба да си я попълните, да си я пуснете сами, така и ще оставя и така и направих в центъра, в магазина на центъра. Празни бланки, всеки да си попълни с описание, точка по точка, къде и как може да си пусне жалбите. Доколкото съм забелязал, повечето не го направиха, просто нали ме скастриха. Както казах, добър брой хора беше, но не съм направил някаква крачка, нито да се драза, нито да отмъщавам, нито нищо. Сега за последно обаче малко се чудя дали трябва да съда един господин, защото всъщност той публично във Facebook написа, че аз съм мамил хората и съм искал да спечеля 110 000 лева от нещо си. Ще го покажа, но няма да му показвам лицето или името, защото всъщност профила му е публичен, той си оставил снимките отворени и на снимките той е с детенцето си с дъщеря си и не искам да ги злепоставям. Много лесно, нали, когато някой пусне такава клевета и е публична, е много конкретна. Нали, това, което ме издразни, той го написа все едно някаква супер история, за която аз не знам има, нали, с някакви 110 000 лева. Можеш да го съдиш. Нали, има горе-долу от 3000 до 15 000 лева. По закон, нали, можеш, кажи рече, да го осъдиш и то лесно. Исках да уведомя
Ерма Запад, Електрохолд, нали, изпратих и казах, господа, нали, да знаете, това съм пуснал към Кевър, защото няма управия, но искам да ви пратя и към вас, тъй като не търся конфликт, не търся да ви съда, не търся пари от вас, не ме интересува. На няколко пъти съм им написал и съм им казал, няма нужда да идвате за техниката, не са ми нужни парите, искам просто, нали, ако има аварии, окей, има някаква авария, спира тока и се пуска, но не постоянно и не супер силни токови удари. Съм бил много човечен и с тях, затова и може би бързо те реагираха. Към омбудсмана съм пускал. Интересно е хубаво да знаете, че към омбудсмана, нали, той му уведоми, че когато вече има жалба към Кевъра, нали, към комисията, той не може да се активизира и да асистира. Аз това не го знаех, но ето вече вие го знаете. И това е общо взето. Надявам се малко по-често и малко по-ясно, особено ако млади хора, нали, така се пренасят към селата и към къщи, което е хубаво и здравословно за една икономика, да си разглеждат правата, както и под формата на жалби, така и в комуникация, както казах, нали, дипломатична. Много важно, нали, когато хората от Ерма Запад дойдоха, бях много любезен с тях и те бяха много готини и любезни, все пак те са хора като мен. Другите хора от жалбите също така се държаха, доколкото ми казаха, така че, нали, не сме гледали или целяли да създаваме някакъв хаос или драма. Но надявам се този клип да е така достатъчно полезен за една бърза и, като гледам, 25-минутна история. Дори моментално да няма някакъв изход или пък нещо позитивно, което дойде от тези жалби, ние със сигурност щяхме да продължим и в момента продължаваме, нали, докато Ерма Запад не ми звънят и не ми кажат здравейте, обновихме, еди какво си, или пък Кевъра не ми звънят и не ми кажат здравейте, нали, това се е случило, това ни казаха Ерма Запад или Електрохолд, нали, че са подменили тази линия, тия стълбове, тия електропроводи и в момента би трябвало да е по-добре положението. Нали, това е момента, който вече така ще го пусна и, нали, се надявам, че няма да живее в някакъв страх, че тук ще си измръзне някоя зима пак. Ако имате такъв проблем, нали, повече от една година, не виждам причина дори да гледате такъв клип и да си кажете, охо, да, дойде ми времето за жалбата. Сега, големи хора сме, моля ви се, нали, уважавайте себе си, уважавайте си мястото. Това са някакви съвсем стандартни човешки неща. И наистина с това завършвам. Това е нещо съвсем нормално. Вие подавали ли сте някакви жалби до електроразпределителното дружество? Редовно хобито ми е жалбар да спускам жалби към Енергото, към ВиК и така в почти всички институции. Какво всъщност ви отговориха? Вие крадец на ток ли сте? Не, разбира се. Плащам си досега всички сметки редовно. Дойдоха без да се обадат, без да съобщат, че правят някаква проверка, отвориха таблото. Това ли? Да, въпросното. Но когато сме готови с изградената връзка, тогава вече ще се спре захранването, ще се включи реално тази връзка в експлоатация. Някакви притеснения да имам ли? Не. Системата работи нормално, надежна е. Искам да опровергая напълно тези, как да кажа, инсинуации с някакви прогнози за режим на тока, за някакви... Използваме момента да монтираме интелигентни комутационни апарати, чрез които ще можем да реверсираме захранването и да можем да захранваме тия населени места. Малко след като Никола Тесла го изобрети и Ендиосон го открадна неговите изобретения. Проблеми с тока имало винаги, защото тук е на кооперации, как се навържи нов човек. Изгоряли компютри и един UPS на видео. Сред които е и семейството на Вили Горал. Изгори ми пластмото, телевизора. Изгори ми телефонната помпа, хладилника ми изгори, а плащам всеки месец 130-140 лет ток. И ни уведомяват кога спират тока, кога го възстановяват. Ние не знаем абсолютно нищо. Непрекъснат от октомври миналата година. Спиране и пускане на тока, липса на електрозахранване с седмици и месеци. Това или вятър, завалили дъждец, ние сме без ток. Проблема е, че не само при вятър и дъжд, а и при така наречените профилактики за по 15 дена, от сутрин до вечер. Писали сме до всички институции, без отговор. Проблема с ток. Той ще се стовари в един момент. Трябва да либерализираме пазара, за да седиме в европейския курс. Защото 3 години сме извън курса. Аз мога само да завида на колегата, че имат роуминг. С хитрини. С хитрини.